Добре, здравейте! Здравейте! Много благодаря, че сте дошли. Ако сега имахме работещ парламент, веднага щеха да се намерят партии, които да поискат импичмент на президента Радев. Всъщност същото, което ни пречи да преодолеем кризите, спасява президента Радев от подобно искане. Това, че няма работещ парламент, за което и той има заслуга. И затова аз мисля, че той самия, ако е почтен човек и политик, трябва да поеме политическата, че ако искате и в човешки план отговорността, чисто морално, и да излезе пред хората и да каже: извинявайте, сбърках, направих грешка, наруших. Но вместо това той ни отговаря, че решенията на Конституционния съд не се коментират. Разбира се, че не се коментират, но смисълът на тази фраза е, че не ги обсъждаме, за да обясним, че Конституционния съд е сбъркал. Не, разбира се, че не е сбъркал. Конституционният съд е взел решение, никой не иска да го коментираме, но когато ти си направил грешката, когато ти си нарушил нещо, трябва да си признаеш и да кажеш съжалявам. Навсякъде завършвам с едно обещание. Ако аз бъда избран за президент, редовно правителство ще има. Общо взето, най-често срещаното желание на хората, с които се срещам вече на 15-20 места е, ако бъда избран за президент, на нова година да не разказвам мрачни неща. Обещавам ви. Благодаря. И аз имам един. И очаквам от бъдещия президент. Чути, Господи. Да, ама аз знам на когото сме дошли тук да благодарим, винаги е печелил. Успех. Мерси.